Тогавашният главен архитект Стоян Петков каза, че когато е подписвал разрешителното, е бил предоставен документ, че това съоръжение не се води вече на отчет. Аз не съм запознат. Вие запознат ли сте с тази документация? Ние сме, нашия главен архитект е издал удостоверение, че е специален обект. Друго не мога да коментирам. На района? Точно така. Когато е поискано... Когато е поискано, моят главен архитект е дал становище, че е специално съоръжение. Друго не мога да коментирам, защото не съм го видял. А иначе предоставено ли ви е цялото инвестиционно намерение и така нататък? Не е предоставено. Аз горе-долу съм запознат с казуса в квартала. Има намерение, собствениците на 5-6 имота имат намерение да изработят подробен устройствен план. Аз съм против този подробен устройствен план и ще ви кажа защо. Защото не могат да се разберат да се излезе на двата булеварда. Представете си да се застроят 300 000 квадрата без израз на двата булеварда. На кого на главата ще дойдат всичките тези живущи там с колите си? На нашите глави. Затова съм против изработването на такъв подробен устройствен план в района. По принцип, не само заради това съоръжение? Не само за това съоръжение, разбира се. Въпросът е, че собствениците на имоти, ако не се разберат, няма да има подробен устройствен план. Те ще дойдат след това на главата на кмета на общината, на моята глава хората и да търсят изход откъде да излизат към улиците. Представете си 300 000 квадрата без достъп до двата булеварда. Вие бяхте ли сезиран, че е започнало разрушаване? Разбира се, още в събота мои служители бяха там и съвместно с община Варна са участвали в проверката. Още в събота. Спряно е за сега? Да, спряно е, защото избягаха. Багериста избяга. А сега охранява ли се този терен? Той е частен терен, това не е наша грижа. Той е частен терен. Тоест вие нямате касателство към казуса? Не, аз само доколкото се намира на ваша територия? В събота бях уведомен за това нещо и веднага съм изпратил мои служители, които съвместно с община Варна са направили протокол.